Много е важно да отрежем от косата точно толкова колкото трябва и в никакъв случай да не я скъсяваме прекалено много, освен ако клиента не иска. Има различни видове подстригване. Тази форма, която правим сега, е овална. При тази форма косата отпред е леко по-къса и назад става по-дълга. Докато подстригваме клиента, се движим около него. Ако искаме косата да е подстригана на черта, трябва да издърпваме всеки кичур в задната част. Винаги трябва да проверяваме дали косата от двете страни е равна. Когато сме се уверили, че косата е равна, трябва да подстрижем и горния сектор, след това да слеем горния с долния сектор. Подстригваме косата на етажи. Правим проверка и на предната част от косата. След това изсушаваме добре косата. След като сме изсушили косата, е време да я оформим с четки сешоар. Разделяме косата на малки сектори, за да ни е по-удобно. Взимаме един малък кичур и започваме да го издърпваме. Косата трябва да бъде много добре изпечена в корените, за да се получи обем.